Първата дестинация вече е факт. Скъпи приятели, това е Юндола. Едно от най-красивите местенца в региона. Ето че отново имам шанса да посетя любимата ми зимна дестинация – Банско. И това е благодарение на вас. Този път обаче отивам там през по-студеното, така че ще има какво да се види. Ако пък се абонирате за канала ми и гледате цялото видео, ще ми помогнете наистина много. Така че, нека направо да започваме с забавлението. В момента се намирам на една доста интересна като полянка. Там долу има някакво футболно игрище. Ако това видео събере 20 харесвания, на следващия лагер в Банско ще снимам цялото това нещо с дрон. Така че, ако искате да видите цялото това място от високо, пръскайте мощно лайк бутона и се наслаждавайте на останалата част от влога. И така, хора, сега след малко трудно настаняване, както може да видите, съм тук в една стая в момента. Възможно е да се променят малко нещата, тъй като едно момче изяви едно малко по-специфично желание. Така че сега обмислям един малко по-специфичен вариант, иначе тази стая е супер голямата, много е яка. Вижте, тук има някакво като интересно прозорче и тук има едно супер голямо легло. Аз ще ви направим бърз рум тур. Имаме си телевизорче. Това, ако не се лъжа, е хладилник. Да, хора, вижте, хладилник в шкаф. Къде другаде ще видите такова нещо? Освен в Банско. Тук имаме едно як гардероб за качалки, спалня, която е мега голяма. А пък банята изглежда по този начин. Имаме си мивка, естествено отново голямо огледало. И ванна, нещо, което много рядко се случва да видя, поне в моя експириенс. Тъй като знаете, че аз не съм по най-високо качествените хотели. Тук е някакво яко гардеробче. Това допълнителни възглавници ли са? Това е много яко. И хора, най-якото нещо е, че целият апартамент се захранва само с една карта. Гледайте, щак. Тъмно, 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 тъмно. Кога сложа картата, само да я оцеля, че е тъмно. Хоп! И всичко светва. И така, хора, както може да видите, случиха малко промени по стаите. И сега остава малко да се поразходим малко навън. Оставих хотелчето зад себе си. Сега е време малко да се поразходим към центъра на Банско. И да видим какво има там и дали има като цяло нещо ново, защото не съм ходил, може би от 5-6 месеца минава полицейска кола, между другото. Има гледа как си говоря сам на една камера. Но, както знаем, няма нищо лошо във влогърството. Както може би видяхте преди малко, голяма част от планината Пирин е в сняг, което е доста интересно, защото все пак в момента е март месец. Но смятам, че е нормално, все пак там е доста високо. Стои ми се, че и на пистата има сняг, така че ще се пробвам евентуално да отида и до там, за да видим там как е положението. Сега ми стана жал, че не се носа дрон, защото може да снимам от високо по този начин, но както се разбрахме, ако това видео събере 20 харесвания, другото Банско, което ще бъде горе-долу, сега се пробвам да се сетя, ще бъде есенната ваканция през 2024 година. Ще си взема и дрона и ще снимам от високото. Ето го и центърчето, което доста пъти съм посещавал до сега и съм записвал естествено. Тук можем да видим някаква сцена има, на която пише професионална гимназия по електроника и енергетика. И даже пише, ето, община Банско, най-добра фестивална дестинация. И така, хора, ето го и якото фонтанче, което всеки път снимам. Това, което все забравям да ви кажа е, че днес няма да ходим на дискотека, тъй като тя е заета и няма място за нас. Има някаква друга група, което означава, че дискотеката ще отвори врати специално за нас утре, неделя. А докато стигнем до утрешния ден, искам да ви покажа и красотите на планината Пирин. Заповядайте! Ако трябва съм честен с вас, този път е доста по-оживено спрямо миналата година в края, когато бяхме отново. И като цяло самите къщи изглеждат по брутален начин. Ето я и църквата в Банско, която винаги обичам да виждам. И нейната чешмичка, естествено. Това е Света Троица. Сега като гледам тази красота, ми става още по-гадно, че не си взех дрон на тази почивка. В момента се прибират супер много хора с такова ски и хръчки, но може да има сняг върху пистата, което означава, че можем да видим ски спорта на живо. Хора, я искам такова заведение! И така, хора, наистина не мога да повярвам, но както можем да видим, лифта е в движение, скъпи приятели! За първи път ми се случва е така на светнището, някакви хора да ме помолят да я снимам, това е яко като цяло, но не мога да разбера защо прибират кабинките? Най-вероятно вече приключва
това нещо, ето както можете да видите тази кабинка. Някак си върви. Изнеш хоп, влиза вътре. Явно съм закъснял, но утре може да се върна отново по същото време. И така, хора, както може би видяхте, кабинките наистина са много яки и са безброй много. Там вътре не знам как ги събира толкова. Много зумвам ви максимално колкото мога. Сега сетих защо са толкова много, защото идват от доста далеч. Ще се пробвам да ви зумна откъде идват. Значи виждате в момента този стълб къде е. Така, зумвам ви доста. Така, ето там. Там е, мисля, че крайната спивка. И както можем да видим, там вече няма кабинки. По този начин мога да ви докажа и колко як е зума на камерата ми. Ето сега анзумвам, само да видите за какво става въпрос. Ето това е максималният анзум и широкоъгълният обектив, който притежавам. Sony е нещо велико, само това мога да ви кажа. И така, хора, тук може да видите и последната кабинка от лифта, която слиза. Даже това е някакъв човек. Буквално има човек в последната кабинка с Кио. Много е красиво. А те са няколко човека, иха! Супер! Колко яко, вижте какво става, вижте. Мале, каква кръста. Това като бях малък, много и гледах постоянно как стават тези неща, ми беше мега интересно. Там горе сняг, колкото човек иска, даже направо дърда да не се кача някой ден. Еми! А, нещо звъни. Сега да не вземе да се изключи. Много ми е интересно да решетане нещо. Опа! Май се изключи. Я да видим колелцата. Дъп! Спряха колелцата. И машината се изключи. Много яко това. 16 градуса показва тия момента. Оп, 16 градуса. Не е тук баш топло или студено. Доста си е така... интересно. Не ми се чакаше до вечерята и затова ще иззема една царевичка, така че ай хора, на здраве! Интересен ден беше днеска, доста време пътувахме, което естествено ни измори. Надявам се на вас да ви харесва този влог, тъй като полагам доста усилия. Знаете, че по принцип, за да излезе един мой влог, минава доста време, защото искам нещото да излезе по възможно най-добрия начин, а не да е притупано и буквално да снимам и да режа. И така хора, добре завършваме първия ден в Банско, защото днес пристигнахме и не беше съвсем пълен ден. Но беше доста яко, ако трябва съм честен с вас. Сега говоря тихо, защото е 0 часа през нощта и вижте колко яки светлинки има. И сега тук влизаме в асансьорчето, вижте колко яко. Штрак. Ей, тако става. Специално асансьорче. Няма, айде. Цъкаме втория етаж. Гледайте тук визуални ефекти. И така, хора, вече са на 4:30 и съм готов за басейна. Както виждате, взел съм си хавлийката и отивам. Хора, току-що бях в батияките сауна и гореща пара стая. Беше наистина велико преживяване, но нямах голяма възможност да снимам. Затова, ако искате да видите кадри от там, както и от големия басейн, може да пръснете мощно лайк бутона, както и да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. И ако направим 30 харесвания в следващия влог през есента, ще видите най-яките ексклузивни кадри. Хора, това е мега яката колона! Така, хора, в момента положението е, както може да видите, учене. Може би съм единственият човек, който се е взел някакви учебници да учи в Банско, но целта ми е, докато чакам за дискотеката, да се направя някакви важни неща, които имам за училище, за да може да не се занимавам през ваканцията и съответно да се почина повече. А между другото, вече е почти време за дискотеката, така че трябва да се оправям и да отивам на дискотечката, където се надявам, че ще успея да снимам нещо. Сега
да чукам на дъвода, няма да стане нещо и да се моля на Господ, че няма да ми гръмне камерата. Малката камерка е подготвена, малкото Sony, както я знаят повечето от вас. Обличам се набързо, заключвам стаята и слизам долу в лобито, където след малко тръгваме. Добро утро на всички от последния ни ден в Банско. В момента нарочно говоря тихо, защото целият хотел спи. Всички бяха на дискотека и няма почти никой буден. Естествено, аз слезам сега за закуска, за да видя дали има някой. Но като гледам за момента, май няма никой. Даже ме страх да кажа по нещо по-силно и да викна, да не ги забуда. Няма жива душа. Истина е, хора, че няма жива душа. Долу не знам какво се случва. Защо никой не се е събудил? Това не е вероятно, е нормално, ама аз се събудих някакси. Без аларма, което е мега странното, но най-важното е, че се събудих. Не знам какво ми стана с телефона. Хора, тук е толкова празно, че чак не мога да ви опиша. Няма абсолютно жива душа. И така, хора, току-що пих едно супер яко чайче, което наистина беше велико. И както може да видите, вече сме на приключване на нашата почивка, защото е 1 април, ден на шегата. И наистина се прекарахме много хубаво, запомнящо се. Вече би трябвало да сте видели някакви неща от дискотеката. Беше наистина много велико, особено с тези 10-класници. Дано другата година да имам отново възможността да се видя с тях и да потанцуваме заедно. А сега ще се насладим на последните ни минути в Банско. Здрасти, как си, котке? Хора, това е банска котка, живееща близо до Пирин планина. Кажи нещо за камерата. Ало! Еми да, хора, приключихме. Това беше от Банско. Надявам се да ви е харесало епизодчето. Здравей, котенце! Маци! Ева тук е мац. Както може би видяхте преди малко, голяма част от планината е в... Така че, искате ли кайде от... Оле, много съм зли. Да се надяваме, че през някои... Това... Ей, пак съм чевен, бе. Стига. Наманила се тя да работа. Не, бе, човек, стой и слези. Тук има някаква много яка тесла. Сега, като гледам тази красота, ми става още по-гадно. Ей, значи... Сега ли точно трябваше да... Хора, току-що бях в